Медитация за връзка с вътрешната сила и по-висшите проявления на душата. С мен, Дани Лекушева. Тази медитация е покана да се потопите в едно по-финно и по-светло пространство. Там, където сърцето се успокоява, умът се прояснява, а енергията вибрира на по-високи честоти. Създадена е, за да отвори вътрешното ви поле за спътване, да внесе мекота и увереност и да ви помогне да усетите онази дълбока хармония със себе си, в която желанията и реалността се срещат. И сега можем да започнем. Изберете тихо и спокойно място, в което да се настаните удобно, да издължите гръбнака и да затворите плавно очите си. Вдишайте бавно и меко през носа, позволявайки на въздуха да изпълни дробовете ви и да разтвори пространството вътре във вас. Задръжте за миг и издишайте плавно през устата, освобождавайки всичко излишно. Напрежението, мислите и всичко, което не ви служи вече. Повторете този дъх още няколко пъти, като с всяко вдишване каните светлина, свежест и ново начало, а с всяко издишване оставяте умората, тежестта и всичко, което имате нужда да освободите. И позволете на ритъма на дъха да ви центрира, да ви върне тук и сега, в най-спокойното и ясно място вътре във вас. И сега си представете, че високо над вас се разтваря сияйно безкрайно пространство, като портал към чиста нежна светлина и фина жива енергия. Оттам към вас се спуска мек, но сияен сноп от златни лъчи, носещи топлина и благословия. Вдишайте бавно и дълбоко, усещайки как тази светлина влиза през върха на главата ви. Преминава плавно през цялото тяло и изпълва всяка клетка с свежест и жизненост. А при всяко издишване оставете тази златна енергия да се разлее навсякъде във вас, във всяка клетка от тялото, в ума, сърцето, душата, докато усещате как се настройвате на все по-висока и чиста чистота. И с всяко ново вдишване
Вижте как светлината става по-ярка, по-плътна и по-жива. Тя премахва умората, съмненията, напрежението и на тяхно място оставя лекота, яснота и вътрешна сила. Усетете как се разширявате отвъд границите на тялото си. И сякаш цялото ви поле сияе. Златно, меко и топло. Тази енергия е вашата нова честота на изобилие, любов и избъдване. И сега помислете за нещо, което желаете да сътворите в живота си. Може да е усещане, промяна, ново начало или конкретна цел. И си представете, че то вече се е случило. Представете си го ясно и в детайли. Вижте как изглеждате. Усетете как се чувствате. Какво виждате около себе си? Какво чувате? Какво докосвате в този момент? С кого разговаряте? И позволете на тази представа да се вплете в златната светлина, която ви обгръща. И сега мислено си кажете: аз съм синхрон с най-висшата си версия. Аз излъчвам любов, лекота и изобилие. Моите желания се материализират с лекота и радост. Животът ми е в хармония с моето сърце и душа. Останете за няколко мига в пълен покой. А сега се свържете с чувството на благодарност в сърцето си.
благодарност за този момент. За това, че си подарихте време само за вас. Благодарете на мъдростта, която живее във вас, на светлината, която ви озарява, на Вселената, която ви води. Направете още едно дълбоко вдишване и с издишване усетете тялото си тук и сега. Плавно раздвижете пръстите на ръцете и краката. И когато сте готови, отворете бавно очите си и останете свързани с тази светлина вътре в себе си, с усещането за простор и вътрешна лекота. И позволете на следващите дни да се разгръщат от това място на вътрешна сила, свързаност и хармония.